Ценек, има ли някаква разлика в емоциите, като свириш от турнетата ни в България, от турнето, да речем, в Америка? Има, разбира се, защото тук първо среща с тая нова огромна страна Америка, уникална държава е. Това е просто... Тук няма нещо невъзможно. Всичко е възможно. И никога не е късно, нали, това, което си говорим. А кое те впечатли най-много тук в Америка? Много неща, но едното, от което е, че хората някакси не видях да се карат, не видях скандали да има, всичко е спокойно. При всеки един допир с какъвто и да е служител или, да кажем, на рецепция или в града, или продавач в магазин, всички са усмихнати. Защо ходихте във всеки гитар център тук по градовете? Това е вече основна работа, да ходим по гитар център. Еми, защото ние, как да кажа, тръпка това нещо, искахме да разгледаме навсякъде, да видим какво има, какво продават. И накрая, разбира се, взехме от най-големия в Лос-Анджелес. Взехме една китара. Още в момента, в който я взехме, вечерта на концерта свири с нея. Публиката наистина те стимулира, но не мисля, че е само това. По някой път самия артист, самите ние, явно повече хора от нас, като са добро настроени, тя енергията се усилва и тогава се получава наистина нещо изключително, като емоция говоря. Много готино беше. Супер изживяване.